Дами и господа, този поздрав е специално направен от Джансел за нейният прекрасен мъж Хасан от Холандия. И също така за техните две деца Мехмет и Синан, за най-добрите от Драганово, за Хасан оригинал от Джансел патронката. Top Music Production. Касиерката Итар, лако семейство от село Драганово, поздрав, Керава, Меромеске. О Мехмет, о шампиони, Кайсилес, о Баро, Аудио еше, Струмален, ми фамилия, Мастарен, Тумаре, Мосте. И Симан Бут Бари фамилия, Капабарав Тумен. Вали гърми на Хасан майстора, пак му върви, много работи. Той е човека в Драганово и цялата Холандия. Леско алав си баро, Хасан майстора, онай баро, Анди Холандия, яша прала, Хасан майстора, кай бабардани Холандия. Хасан майстора Сам се издигнал, има жена, къща, палат и най-красивите деца. Вали гърми на Хасан майстора, касиерката те шунен сова Керел, наши пераве на Меромесе Хасанес. Памен си ям думо думесте, одоле си варе легендария, тари бари Германия, о патрони, о баре дому како, баре вилеско. Вали гърми на Хасан майстора, пак му върви, много работи, никога не се спира. Керела, Холандия и цяла Европа. Тешунен, о Хасан майстора, о патрони, о тарихати, о зорало, о барвало, леле, о баро, а калео саврете джамен ме фамилия. Наши пераве на мен. Душман, душман, те шунела, душман, душман, те париовена, душман, душман, те шунела, амаро душман, ле те париовена. Ей, Хасане, наш ти перавен, бари фамилия, и Симан Ромален. Наши пераве на мен. Top Music Production.